И здравейте хора, аз съм Съни БГ. Днеска ще ви покажем как да си подобрите пинга, нали, Ping MC, за да можете да играете по-добре PvP или нещо за Лига или нещо за Minecraft и така нататък. И за всички игри. Така, за целта влизате в Google, ще има линк в описанието за сайта, нали? Влизате в този сайт и натискате върху ето това нещо с левия си бутон на мишката и тук ви изписва един файл, той веднага ви се изтегля, натискате Run. Така, сега отивате при Name Servers и тук Please write a few minutes и така нататък. Трябва просто да изчакате, бързо става. И сега ви се зареждат тук работите. Нито е вирус, нито нищо, просто нищо. Така, сега ще ми се изтегля. И сега като ви се изтеглило, сега отивате Run Benchmark. Като натиснете това нещо, става едно нещо сега. Те работи ви се зареждат. Ето тези работи. И чакайте, докато ви се заради всичко, това трябва да дойде до тук. Като ви се изтегли, нали, като се ви заради, ще ви излезе един прозорец. Той не е много важен, просто натискате отново. И сега да ви обясня какво трябва да направите. Сега си избирате най-дългото най-дългата зелена линия, която при мен е ето тази. Трябва да е поне над това, на тази черта, защото ако е зад тази черта, това значи е много зле, не трябва да се изземате тази линия, нали, тази цифра. И при мен е тази цифра е най-добре. Сега отивате, нали, цъкате ето тук, Open Network и т.н. Сега си натискате, нали, интернета там, отидете при Properties, така, Properties или как се нарича, не го видях. И сега, аз съм си го направил вече, нали, защото ми харесва. Вече съм го направил. И тук гледате 24-30 минути и си го слагате. При мен да е това. Това е при мен. Тук долу, това го взех от един ютубър. Нали, долу моите са слои. Може да го копирате от мене да си го сложите и то май подобряваше малко пинга и MC-то, нали също. Да, после натискате ОК, като си сложите най-доброто, нали, от това. И ви се качва пинга. Сега ще покажа. Ето тук 26, 113, нали, това е Hypixel, 21, 20, нали. Не е най-хубав пинг, но аз съм в Германия и те нямат много хубав интернет. И да, хора, мерси, че гледахте клипа, надявам се да съм ви помогнал с нещо. Ако съм ви помогнал, се зарадвам, ако напишете в коментарите да, мерси или нещо такова, че е заработило. И дайте един лайк и се абонирайте за още туториали или за още геймплейчета.